Готови ли сте за нашата шоу-програма? Добре, ще видите Кизона Маламбо Стюдент. Това е групова хореография. Създадена с много обич и всеотдайност. Тези ентусиазирани танцори са посветили много часове, репетиции и усилия, за да застанат на тази сцена пред вас. Те не са професионалисти, но имат нещо още по-ценно. Огън, сърце, душа, стърпение. Нека ги аплодираме силно, с любов и подкрепа, за да летят по сцената. Всяко ваше ръкопляскане им дава сила Кизона Маламбо Стюдент! DJ Sean, Freshicano Goma, let's go. Oh yeah. Miúda, tu és linda, vais me desculpar pelo atrevimento. Arrancha comigo, podes me guiar nesse movimento. Esse teu mão tá bom. DJ aumenta o som, yeah. Balança, vai, não para, baby, eu quero mais. Eu quero mais. Teu bar é muito nice, gostei da tua vibe. You so nice. Decidi te agarrar na pista, cansei de bater as palmas. Eu por ti vou soltar minha guitarra, só pra curtir a farra. Que ela tem na saia, baby, let's